Къде не ме пускат се в рекламата? Че ти била преди матч, забранено или влизаш ли? Ама вие вярвате ли в всичко? Не, за това те питаме. Им, как ми не е... Аз свободен човек, мога да си ходя къде иска. Не искам единственото да поздравя Милен след тая победа. И сте пак какви? На него му беше най-трудните 15-20 дена, но важното е, че остана спокоен и... и това е. А какви са ти функциите? Какво сте се разбрали? Какво ще изпълняваш ти и какво той? Им, той си е старшият треньор, аз съм главният менеджер. А ти какво ще правиш? Аз какво ще правя? Ще ставам сутрин, ще идвам, ще работя, ще обядвам, ще спим. Трябва да сваля на 5-6 кг, качил съм малко повече. Как се чувстваш на българска армия? Хубаво. Днеска хубаво. Не беше много приятно тия 10 дена. Защо? Е, защо? Вие най-добре. Не, вие най-добре знаете. Влияте ли ти всички приказки? Не, на мен не. На отбора? И надявам се, че видя се, че успя Милен да направи всичко възможно да отбора изигра един солиден мач днес. Писаха във вестниците, че си заради тото тук. Им, сигурно. Сигурно. Колко заложихте за днешния мач? Е, много. Сега. Ле, сега, то не е тайна. Аз, на мен баща ми не е принц Рение, а майка ми Грейс Кели. Не съм родена Бакингенския дворец, ама много глупости е последно време. Ще успе ли ЦСКА да се задържи на първо място с поредица от победи? Истината за ЦСКА ще видим юли, август, другата година. Мисля, че ЦСКА реално е основният фаворит за титлата, но за Европа ще трябва много да работим. Това е основната цел. Трябват ли много играчи? Нови, класни? Не, трябва много да се работи. Всички много да работим и до година по това време да не бъдем така. Без участник в евротурнирите, националния отбор. А аз колко виждам, аз последни 10 дена хав футбол, аз съм основна тема в българския футбол. Ако съм аз най-големият проблем, кажете. Зико беше извън титулярите. Е, това са въпросите за господин Радоканов. Не е във форма или нали си не за господин Радоканов, това са въпросите.